Добър ден и здраво на всички. Аз съм Биляна. Пред се бих искала да кажа да се заблагодарям на Сезен за емотивните и яки мокни пораки и зборови, кои казах. Благодаря. Това сме ние жените, ние се го зборим от сърце. И това, що бих искала да кажа исто, да заблагодарям на American University of Europe за това, че се вземаха заедно да направим тази кампания в стоп на домашното насилство "Бъди храбра". Това, което добавих "Бъди храбра" е всъщност това, което мисля, че най-много липсва на жените жертви на домашно насилие, това, което и госпожа Цановска каза. Да излезем и да кажем: жертви сме, имаме нужда от помощ. Затова имаме нужда от институциите да бъдат зад нас, да ни помагат. Това, което ще ви покажа, са мои снимки, които направих специално за кампанията. Но кампанията е 16 дни в годината. Насилството е 365 дни в годината. За съжаление, то не е само към жените, то е и към децата. Сега ще кажете, че то е и към мъжете. Вероятно ще бъдете прави. Затова от сега давам заявка за до година да направя тази кампания "Стоп на домашното насилство, животът е твой". Вярвам, че и тогава ще имаме толкова голяма сила, колкото и сега, или още по-голяма, което много, много силно се надявам. А за тази година, на 12.12, в 12 часа, се надявам да излезем всички ние в градовете в Македония с позволението на градоначалниците на места, които ще бъдат посочени от градоначалниците. Към този момент за тази голяма национална инициатива имаме 8 градове, които са потвърдили своето участие, и тихо да кажем "Стоп на домашното насилство, бъди храбър" или "храбра" или "храбри". Тихо, защото понякога да замълчим означава много повече, отколкото да кажем хиляди думи. Денес сборих на български. Кога съм емотивна, сбора на български. Верувам сите вие ме разбирате, ако че тук живея веќе 3 години, пробвам да збора, така да се ме разбират сите мои приятели и да ни биде лесна комуникацията, още по-лесна. Сакам да заблагодарам и на бенефициентите, кои ми дадоха своята доверба, и това са Сдружение Организация на жените на град Скопие. Нена Смилевска е со нас, координатор на организацията. Майя Дилберова, коя е председател на Кризен център "Надеж". Бих сакала да кажа, че двете организации, организацията и Кризисният център, са тук по Македония. Кризисен център миналата неделя славихме 20 години от кога е създаден. Организацията поблизи на 30 години. И тия са тук да дават своята тотална поддръжка на жените и децата жертви на домашно насилство. И исто така отбрах и трети бенефициент. И това организацията "Една може", One Can. И тук ме прашаха: защо отбра организация "Една може"? Това не е... Тамо нема насилство. И я отговорих: защо вие мислите дека жените, кои сами си гледат децата, не са поминати преко насилство? Да бидеме заедно, да бидеме силни в нашата мисия, и нека тази конференция, както каза и ректора, наистина да излязат едни силни послания, по които да се работи и които наистина да помагат на жертвите и на децата. И когато ме попитаха какъв съвет би дала как да се защити една жертва на домашно насилие, аз отговорих: не аз, държавата трябва да я защити, и тя е тази, която да й даде съвети. Благодаря ви. Благодаря и на моя съпруг, че е тук, и вярвам, защото той също е против домашното насилие. Ви благодаря и успех на конференцията.